Здравейте, съм Бекнайт с нова част от кампанията Спонти от играта Рим 2 Total Novina. Най-после успях да подкарам тази кампания отново и да оправя компютъра, тъй като ми отне месец и половина да подменят две части на компютъра. Ужас. Какво да ви кажа? Не е лесно да използваш гаранция. Сега, бях подкарал, напълно се забрах какво съм правил, подкарал съм македонците, изобщо гръците на Балканите. Ще ги размажа съвсем скоро. Имам не лоша армия, която може да създаде проблеми. Втора не лоша армия, доста опит, имам трета армия тук на север. Да видим, че трябва съм да строя тази сграда. Това е за... Всъщност това е за Арчерс. Източните стрелци. Да, но взето нямам по-добро, така че на тях ще трябва да разчитам. Не че са чак толкова лоши. Може и да е по-зле. Като гледам, май няма какво да направя. Така че трябва да изчакам един ход и да се подготвя за инвазията на север. Това ще отнеме известно време. Всъщност на следващия ход ще потегля, само ще прехвърлям армията от Спарта в Атина. Няма да се съглася за примирие. Да видим. Това е флота на македонците сякаш. Това може да е известен проблем. Тъкто реално нямам. А нямам друга флота. Не мога да се сетя. Трябваше да погледна какво е било. Вау. Страшна работа. Много агенти с много умения. Като този агент се вдигна по пето ниво, мисля, че е готов да създава ядове на другите фракции. Това е истинско. Това си е точно флота. Не е просто транспортни кораби, които да гоня по картата. Тъй като, естествено, бойната флота ще ги унищожи за секунди. Така, македонците не са много силни, това е добре, доколкото може да е добре. Трябва да... Ще построя по-хубава казарма. Ще има единствено Турио Спирмен и нова Блад Кавари, но... Кавърите са за подценяване. Сега ще остана с тези капедошни кавърки като цяло. Много по-добър вариант са. Имам доста пари, така че ще ги вложа моментално. Също съм не особено добра, но... някаква икономика, ако може изобщо да се нарече икономика. Взема още два юнета палисти, както съм почнал взема да се добие с още един кораб, даже два. Така имам финанси, нека превземем Лариса. Няма да е много трудно да я взема, никакъв смисъл да води тази битка. Ще настъпя след това с тази армия Кампела, където ще имам известни проблеми най-вероятно. От това ми напомня, че мога да апгрейдна кавалерията си. Всъщност тази армия нужно ли е да стои тук? Не. Директно потегля към Аполония. Въпреки че не се е възстановила на 100%, мисля, че ни е необходимо. Ти заминаваш да създаваш проблеми в... този град Плодива, или както се казва. Прилича ми по-скоро на Плодив. А, имал съм втора флота, която съм събирал. Значи тук няма да вземам тези стрелци. Значи само, че тази флота май не е подходящото място. Вече съм направил втора армия тук да покрява гърба ми, тъй като е напълно възможно някой да ми обяви война. Кимериците превземат доста стабилно.
нямам интерес към тях за сега. Интересите ми са в други посоки. Знаем дали... Аз се наложи все пак да воювам и на изток, тъй като компютър обича да прави подобни номера. Македонците напуснаха... А, изтеглиха се. Чудесно, флотата им се върна в града. Ще мога да изпратя и моята, за да подпомогне атаката, тъй като сриването на стените ще бъде много... Сриването на стените ще бъде много по-лесно с флота, с артилерия, докато... Като нямам артилерия в армията си, това е малко по-трудно. Малко по-трудно да превземам градове с стени, докато тези без стени са просто лесна мишена. Щастие римляните не са ми вписал война с мене, че само те им липсват. Така, нека построим тези сгради. Имам не лоши финанси. Следващия ход ще потегля, нека изчакаме един ход. Междувременно ще атакувам колония, която също изглежда беззащитна. Това не е никак лошо. Защото ми дава, че ще сгубят толкова много хора. Има някаква логика, но как си ми се струва, 10% от армията са твърде много. Какво пък ще бъде тази малка битка, така че ще прескоча до бойното време. Така. О, поклятие, трябваше да махна мъглата. Нещо. Тук на компютъра по-трудно ще ми вижда името. Естествено някак да стане. Всичко вижда, къде не е компютър. Това не е лошото. Добре. А да, нямам хеви шот с тези войски. Да видим, тук трябва да заходя от тази страна. Естествено реши да бъгне придвижването. Да видим колко кораба тук. 4 кораба. Нека изпратя. Защото кавалерът си. Това цялата кавалерия се погрижа за тези връзки войски. Трябва да се справя и с защитниците. Мисля, че мога да се справя без да давам 10% загуби в армията си. Ще прехвърля тези трети отряд. Тези ще ги направя четвърти. Ще тичам към тази позиция. Видим къде ще дебаркират тези прашкари. Очаквам да имам особени шансове да сблъсват с моите войски. Моите пики са доста силни при натален сблъсък в града. Иначе тези прашкари просто са обречени. Няма как да дойдат подкрепления, които да им спасят задниците. Трябва да ги задържам само във всеки случай. Хайде! Така, вие върхлите ли тук? И тук ще е много забавно. Тъй като е буквално клане. Ай, другите балтера. Както се казва, сеч да става. Не знам къде отиват тези купия фрагачи и прашкари, но определено са опакали пътя. Са чисто автоматична стрелба. Не е нужно. Начало. Връзки. Видите, не че има голямо значение. Черното ново или по-точно мисал. Стъпците не са чак толкова силни, но
определено пашкарите и копия квъргачите са скандални буквално. Твърде, твърде силни, което не прави играта много по-интересна. Ако това е целта на Creative Assembly. Молодим, те само, че се провалят тотално към този момент. Това, че правят глупости. След като премести кавалерията си тук, какво ще се случи? Дай ми приятно по външната част. Викторин ще вземат позиция. Като гледам, няма нищо, което да ме обстрелва. Като ме навежда на мисълта, че мога просто да сформирам фаланга и да смачкам всичко, което е срещу мен. Да. Нека излезнам тук с кавалерията. Какво ще се натъкна? Ще сформирам фалангата. Така, няма нищо тук, което е много интересно. Странно. Време е да настъпя с фалангите. Orders understood! Archers! And speed! Ще се сформирам в две линии. Нека настъпи тази кавалерия и може да се натъкна нещо по-интересно. Това като виждам, атакуват ме. Това ще бъде доста самоубийствено, особено когато пиките ми се наредят. Определено ще изпрати и втората линия по най-бързия начин, защото това е директна атака. Това ще успея да предпазя малко войските. Ще откривам тези войски. Аха! Ето ги. Да видим, това са спартани от младежи. Видим тези младежи как ще се справят. Ще трябва да спа стрелбата. Задната линия трябва да е изтъм напред малко. Това няма да стане лесно. Изобщо няма да стане лесно като цяло. Ще настъпя. Искам да... Обзето да бъгна копията. Как генерал ми е под атака, очевидно комитера не хваща посланието. Естествено кавалерия не значи, че те са лесна мишена. Не мога да стрелям. И попълно изпратя мечоносците по фланга. Така че кавалерията ще стигне много по-късно. Така, просто ще говорят тези хоплити, които ще сгазя много от тях. Трябва да ми обръща гръб, чудесна мишена за моите стрелци. Като естествено няма известно време да взема позиция. Сега ще излезна от това меле с кавалерията. Няма смисъл да продължава. Условие, че съм в много неизгодна ситуация. Кавалерия срещу хоплити не е особено приятна ситуация за мен. Това от друга страна предоставя една чудесна възможност за моите стрелци да пострелят и избият част от вражеските войски. Спирам стрелбата, тъй като няма мишена реално на този етап. Мечоносците ми скоро ще стигнат до целта си. Преди тук. Така че пиките, като гледам си, пробиват спокойно хоплитите. Няма се може да избия. Аха, ето една симпатична мишена. Много благодаря. Благодаря за тази възможност. Тук ще разстреля в целия отряд. Давайте, момчета. Ще стигне Аптила им. Позвинете, бяга. И аз мисля да продължавам тази битка. Това мисля, че беше добър пример как да победите безмозъчното AI. Което няма идея как да
спечели една елементарна. Всъщност няма идея как да създаде ефективна съпротива. Всъщност тази битка изобщо не беше елементарна, тъй като реално имаше много малки шансове за постигане на каквото и да било. Това ще е полезно за флотата. Сега флотата ми ще отнеме още един път, като гледам. Нещо може да се построи. Решил да не... Охо, колко сгради. Все пак ще я построя тази сграда, макар че няма да ми предостави достъп до нищо смислено. Като не е точка на стрелци или нещо подобно, нищо полезно няма да ми даде. Сега нека да видим какви са ми... Нека се подведя какви са ми целите. Трябва да превзема Кимерия отгоре, Египет, Италия и Персия. Хоу. Това няма да е лесно. Ай, между другото просто трябва да имам 90 региона. 6 провинции, 6 провинции и 24 юнита. Последното е най-лесно да го постигне. Всичко друго обаче не е чак толкова. Добре, нека се зададем още малко проблеми на тази войска. За щастие успях да я саботирам. Опитам да обуча този агент малко повече. Задам още ядове на македонците. Сега обучам този ход. Следващия ход флотата ми ще пристигне в обхват и ще мога да атакувам града. Това ще е важно, за да мога да атакувам доста сериозна армия се събра тук, макар че е доста изтощена от гледна точка на численост в наивитите. Спартанците превзеха град, който не ми харесва, ще трябва да го взема отново. Голяма бъркотия настава, когато има много съюзници, всеки взема някакви градове, разпиляват се напред-назад, наляво, надясно, страшна работа. Но с 4 армии е доста по-лесно, с което по принцип разполагам. В началото особено. Сега нека приемем така, това. Стоим това и това. И да видим друго мога да получа. Ако получа това, ще намали екипа на армиите ми, но няма 16 хода. Икономически... Искам да получа тези двете. Флотата ми трябва да пристигне в този ход. Агентите ми трябва да създадат за последно ядове на македонската войска. И двамата агенти, тази армия няма да я саботирам, обаче определено ще ударя гарнизона. И следващата стъпка е да докарам армията и да обсъдя Пела. Тук обаче няма да мине изобщо по никакъв начин без битка, тежка. Даже бих казал, че е тежичка. Така че ще прескочи до бойното поле. Сега нека не допускаме грешката от последната битка. Трябва ми така, слънчево време. Тази част от бойното поле не ми харесва. Тук е по-лесно да пробия. Особено с моите пики ще е доста по-лесно да разбия защитниците, но нещо, което е много важно. Много важно. Това е да се покрия по най-бързия начин тук в гората. Чуйте защо? Защото противника има кораби с артилерия, а това не е никак забавно. Когато вие сте под обстрел на тази артилерия. Да видим коя е моята флота. Тази е моята флота, трябва да се изтегля по най-бързия начин. Искам да влизам с пълсъци. Въпреки че мога да нанеса сериозни щети на флота, им дори да я разбия. Не искам да рискувам кораби, които може да ми потребват в последствие. Е много по-лесно да разбия тези вражески кораби в сухопътната битка, тъй като, както казах, моите пики са достатъчно силни да разбият всичко.
ще завъртя фото си. Имам доста речетата и законем с кули, са доста опасни. Сега, са пети отряд, те са шести. Пети отряд плава. Опитам да ги разпределя правилно, за да спрат да се блъскат. Компютър ще дебаркира с тези малки войски. Предимно мисълнияти, като гледам, Джавелина. Или мърсене Белтаст. Това е доста шкари. Защото доста мити, които могат да не са сръвнешите от дистанция. Но думата могат не означава, че ще нанесат. Тук има балиста, а не ми хареса. Може би ще трябва да внимавам, ако не влизам по плата и не би трябвало да има проблем. Мога да разтоваря цялата си армия тук, която е цялата си флота тук, която мога да върши, така ще имам повече станции. За битката нека превъртя, тъй като не се служа нищо, но в момента няма смисъл да разкривам войските си. Тъй като общо взето те са добре защитени. Не видим в гората. Трябва да видя къде. Ще гледам да разбия тази стена, след което ще пробия от тук и ще се насоча към флага. Ще трябва да го използвам доста стрелци, за да се получи това. Съм сигурен, че наистина им дава скорост. Би трябвало обаче да ускорява плаването. По-точно би го нарекал влаченето по картите. Вражките кораби дебаркираха. Най-ефективните им кораби на сушата ще са тези артилерии, които не могат да са с корабите. Много ще са зле. Не знам защо изобщо са го направили по този начин. Тази флота нямаше смисъл да дебаркира. По-скоро беше по-добра идея да опита да разбия моята флота. Сега ще влезна в града, защитени уж. От атаката ми, което не означава, че са защитени. Казал, че ще направят задачата ми малко по-лесна. Нека завием. Тези кораби нека дойдат ето тук. Хайде, плавайте по-бързо. Искам да се завъртя. Трябва да разруша тази част от стената, тъй като има скорпион, може да ми се създаде известни проблеми, убивайки част от корабите. А и кулата трябва да срина, така че три кораба за едното, три кораба за другото. Повечето кораби в принцип е по-добре, повече кораби. С катапулти, с балисти всъщност. Наистина е много интересно какво са направили с арената. Въпреки че защото това не е темата тук. Това ми напомня, пуснаха нов патч, или по-точно бета на нов патч, който променя отчасти играта. Като едно от доста полезните неща, които всъщност доста ми харесаха, беше, че чувствително промениха начина, по който работят ресурсите, разбирайте, като желязо и такива делови и такива глупости. Това или дървесина. Вече въжат за всички провинции, което означава, че примерно ако имате апгрейд на мечовете, примерно оръжията на войниците си, ще можете да ги апгрейдите независимо къде се намирате. Не трябва да сте вече в провинцията, която се намира сградата, което е доста добре. Бих се радвал, ако спрете да плавате напред. Стрелете. Искам да разрушиш тази кола. Е, добре. Обича да напредват, затова ги спрях. Колкото са точни, нямам думи. Трябва се по-бързо да се разрушат тези позиции. Да чупя доста стена. Ще опитам дори цялата тази стена да я разруша. Целта ми е просто... Аз чупих. Не. Проверявам се целя тук, не тук.
Айде. Щупете я. Веднага, щом се сринят, ще ударя стената. Ще имам нужда да я разруша. Нека погнем стената тук. С другите кораби трябва да разруша тази стена изцяло, преди да започна да настъпвам, което междувременно ще извърша. Разкрия къде е разположена армията ми, тъй като утре няма никаква идея. Затова дебаркирам другия бряг. Премина по-бързичко, така ще приема компа да го кара. Опих фаргачи, пашкари и всички други безполезни вити, които ще се опита да кача на тази стена и мога да разстрелям с стрелците с директна стрелба, тъй като вече няма да съм на по-добра позиция. Поне толкова това, което биха били. Тук гледам доста сериозно разрушавам стената. Знам какво правят, нищо не оцелват тези кораби. Я пак се прицелят, че нещо сте криви. На всеки три камъка един оцелва, това е малко прекалено. Каква дупка се отвори стената. Тук ще бъде интересно. Стрелци, мечоносци. Мечоносците между другото ще са първата атака, тъй като имат по-добри статистики от гледна точка на бой на не особено равен терен. Това ще бъде полезно. Като стената беше разрушена, нека да срина и тази. Тази стена също се срина, затова нека помогнем за тази. Спрете се. Правите глупости. Така, кулата беше щиж да е хубаво да мога да я срина до основи, но не мога, за съжаление. Тъй компютъра няма да се опитва тук да прави глупости. Също, аз сега осъзна какво се случва и започна да изпраща селените си на самоубийство. Езеро Палтасти в интереса и сега ще се известно предизвикателство. Но дори елитните им Палтасти не могат да бият фатални такива. Поне не би трябвало, ако още играта работи така, не си спомням. Поне се е поменило. А може и да могат. Предстои да разберем. Само да се чупя тази стена. Отруших сградата отзад. Така, спирам стрелбата, тъй като няма никакъв смисъл. Корабите искам да дебаркират по най-бързия начин. Ще им дам малко скорост. Времено трети отряд и втори отряд настъпват. Мога да влезна в града. Искам стрелците ето тук. Тази по някакъв начин се опитвам да ги вкарам, за да могат да обстрелват стените. Ще също ще го следват. Ще пробвам да използвам стрелците повече от пехотата, тъй като моите стрелци могат да нанесат много големи щети бързо. Сега да успея да ги използвам. Мислите някакво да направят от тук нататък. Освен може би да ми помогнат. Не, няма да помогнат. Или пък защо не? Като карам тези три кораба. Да не се притеснявам. Ще срина защитите. Тук ще атакувам стената, където не могат да преминат. Опитам да създам проблеми, като бие част от защитни стени. Ето за това ви говорих. Компютърът веднага се опита да качи докара войници в обад, така да се каже. И сега ще се опитам да се възползвам и да избия част от защитни стени. Момчета,
трябва от тази балиста тук. Добре, имате позиция да стреляте. Дори само да щупим балистата, това не е малко. Нищо, което няма се случи от първия път. Добре, доста сериозна отбрана ме чака тук. Стрелците ще се опитат да избият защитниците, но това няма да стане лесно. Както казах, сега обаче ще стане много лошо за защитниците. Затова докарах толкова много. Това да искам с тези стрелци на сушата. Искам да ги съберем тук. Проблемът е, че са толкова много, че просто е... несериозно. Това са повече от обичайните ми нормалните ми стрелци по 140 вместо по 120, което си е бонус. Така, съжалявам, трябваше да направя малка пауза. Стрелците ми лъжат да обстрелят противника. Между другото си направих хубава кученка тук. Не мога да отръка. Това между другото е експлойт, ако някой не знае. Питър обича да разполага виски тук. И резултатът е ето този. Това казвам, че има експлойти в играта. Ъгълът е перфектен, за да избие защитниците, които... О, това са пълтаста, ветерани хора. И естествено лаги. Това между си от играта, не от мен. Сега ви казвам. Просто играта е бъгава. Рим 2 квест. Като спрат да измират тук, ще се оправи. Това трябва да боли. Още един стрел. И тези хоплити бяха избити до последния човек. Тук се завъртим. Ще мога да стрелям по-ефективно. Бързо. Ще се опитат да ме замерят най-вероятно. Бих се радвал. Но тук се опитвали да ме обстрелват, това не ми харесва. Добре, имам line of sight, как ти ги виждам. Може да ме обстрелва. Определено имам line of sight. Стърците ми ще се поближат бързо за защитниците, но... все пак не е нормално това да се случва. Че внасям доста щети, но не е фатално. Към този момент избивам много повече, отколкото го бе. За момент съм загубил един човек. Обаче ще започне да се променя, понеже постепенно ще започна да внасям повече щети. И е лошо да подготвя следващите 4 стрелеца, които ще вземат позиция. Това обаче ще изчакат. Шести отряд. О, това са самоубийци. Много много от тяхна страна. Ще се реформирам тук. Защо казвам самоубийци? Ами отиват срещу купища. Вон купища копия. Ще бъдат хвърлени по тях. Така че моите войници започват да внасят щети. Добре, мишената ще бъде сменена. Тук мишената ще станат тези джавелина, които не знам какво правят. Сега, това в момента, което правят, не е много това идея. Трябва да мога да използвам повече стрелци и трябва да го направя сега. Тъй като може вече да е малко по-късно. Това ще натисна противника. Ако ще си стакна арчерите, но... Стъпсти ми отново могат да стрелят по стената, тъй като вражески отряд. Белтастия взел позиция там, това не е много. Искам мишената ми
момента са мисля на стената. А не тези долу, тези долу ще ги оправя. Успявам да върна малко от залповете с моите единици. Стоп брутално избират. Стъпците ми ще открият огън, щом вземат позиция. И дъжда отстрелим продължава. Решават още купи въргачи. А, да, купих въргачи са били. Тези стъпци скоро ще свършат мунициите, затова нека покарам следващата смяна, така да се каже. Да я подготвя назад атаката. Озето меченосците са живещи тук. Няма какво да се прави. Поне пък тези, които са на стената, просто не искам да ги коментирам. Станах да шум те живщи. Вали дъжд отстрели. Никакъв шанс за тези пепъргачи. Макар че днес ще ти загубих доста в моите войници, но определено загубих много. Днес много повече ще ти напротив тази ситуация. Нека опитам да избия, да унищожа тази кола, която не ми харесва там. Чака. Нека не хабим муниции. Компютъри без това се хвърля безумно в атака на този етап. Опитах се да отидат някъде тези вражески войници. Нямам това позиция за страва. Кулата им бе разрушена. Това по някаква причина се счита за много лагаво решение от страна на играта. Няма да използвам повече корабите, нека се изтеглят назад. И отново вали дъжд, стрели. Затова нека позиционирам отново тези муници. О, това са елитните пелтасти. Никак добра новина. Нека не е добра новина това. Ох, пърнаха ми гръб. При това леви пайкмен. С 60 армор, това е смешно. Съвсем скоро ще се вали дъжди по елитните пелтасти. Тогава един отряд свърши амунициите. Трябва да подготвя новите юнити. Тези два отряда се изтеглят. В принцип, нормално доста стреляне. Имаше тук. Задържам. Сериозна атака, при това от... Добре, тук няма да стане само с меченосците, време е за пиките. Да натиснат противника. Вие въобще не... Я секунда, мога да си подкрепя това нещо. Вие се изтеглете. Защо? Сега искам тези три отряда да дойдат ето тук. Тези трите да дойдат буквално върху тях, докато отцепи играта ще стане утре. Тези четири отряда стрелци ще вземат позицията тук. Меченосците им ще ги задържат за известно време. Тези стрелци също ще се изтеглят. Това може
мощта на града. Много сиротиш ти понася. Атаката, която предстои, не е никак приятна за това. Нека се стигля до това време. Искам да използвам момента, за да сформирам фалангата и между време да изтегля смъщността си, които бой с Royal Peltas нямат особено големи шансове. А също пиките в още по-малки. Това... Защото не ми е известно време да се организират единците ми. Че... Трябва да задържат обичността си още известно време. Пиките почти взеха позиция. След секунди ще се изтегля много бързо. Само да спре да излиза знака за бягство. Хайде. Хайде. Така. Бързо зад пиките. По най-бързия начин. Което ми напомня. Тези на автоматична стрелба ли са? Не са. Тези се изтеглят, тъй като нямат муници, тези ще се реформират. Отивайте да атакува, по-момент да формирам фаланга. И ще последва една доста сериозна офанзива от страна противника. Искам тези 4 отряда стрелци да фокусират стрелбата си по този юнит, не по фаланията, която и без това доста ще пострада. Сега мечоносите ще се изтеглят напълно от града. Отряд май свърши мунициите. Така че ще го изтегля. Стрелите. Трябва да ги чуша тези пики. Не искам да могат да се бият ефективно също. Фалангистите ми. В принцип фронтално вижте само колко е смешно, но нищо не постига. Роял Пелтастите. Изтеглям ги. И тези се връщат във втори отряд. Успях да избия много голяма част от атакуващите. Спирам стрелбата, за да не потуша фалангите си. Те без това се справят отлично. Се опитва да премине през мен, никакво не знам. Много са добре. Ето една мишена, която мога да елиминирам. Така да се каже мова на стената или нещо го нарека по друг начин, разузнаването. Оп. Много хитчот се раздава тук. Така да се каже, не е точно хедшот. Момент. Трябва да видим да се разположат така, али да са по-ефективни. Да и полурол пълтавци, ако си гонят моите мечоносци. Да им аз повръщам залповете как им се отразява на здравето. Мисля, че не е чак толкова добре. И не е чак толкова забавно. Пих се чувствително. Как корабите имат по-добър шанс да видят нещо колкото аз. Сега тук, за да ми доскочава, я малко да натиснем. Последния човек. Браво.
там идея да, да се изтегли и да му прати един залп. Сега. Тези трите отряда, нека се подредят тук. Тези трите тук по най-бързия начин, защото предстои много сериозен пъсък. Също вражески пики. Нещо, с което се надявах да се не се налага да се запускам, но май ще се наложи. Останаха три отряда в резерв. Отряда в резерв. Които все още имат пикци. Да, пиките ми са сформирали. Искам да реформирам фалангата. Да се усира, че всички имат пики. Противника ще ме удари след секунди, ако не се наредим. В първата линия да открия огън. Задната ще се нареди след секунди. Знам, че да, огън. Стреляйте тези пики. Трябва да се нареждат. И пък отидаха на стената. Гениално. Това много ще помогне. Вместо да стрелят нагоре, ще стрелят директно. Ох, как се изтопяват. Права е грозна картинка. Те стиха бели муниции. Мога да изчакам още малко противника, като отстъпи. Ще изчакам само да избрат тези офанзивни войски. Или играта за бик, не знам какво бете. Играта за бик. В принцип много лесно ще измрат тези хоплити, те нямат никакъв шанс. Успя да ги изпускам назад, ще е много хубаво. Сега е момента да натисна. Слаби правим достатъчно. Има кръв по копията. Просто успях да ги накарам да отстъпят. Стига бъгваде. То човек да не посочи стената, егат. Посочвам стената и веднага бъгва. Бъга да ги реформи, кажа. Просто дълбока формация от страна на моите пики. След като се пренаредя дали няма да имам такова борба, огън трябва да ги ослабим да стигнат до нас. И хубав залп. Естествено отново заби. Ами, да. Рим 2. Няма какво да стане. Напълно отстъпиха тези бревски убийци. И стрелка опусна. Thank you.
толкова е трудно да наредиш нищо в града, че просто е несериозно. Всеки път, който посоча сграда, играта запива. Само представи си колко е бърва играта. За какво си говорим просто? Най-горна компютър се опитва да дава команда. Тогава е специално бърва. Просто посочих сграда. Ох, дайте по-бързо, че тази обсада се продължи твърде, твърде дълго и на мен ми писна да ми лаги. Замечуйте, се изтеглят назад и свършиха мазохистичната си работа. И тук взето работа им беше да са мазохисти. Thank you.
са избили моите войници, също има орда от чинка от тупове на противници. Вече е толкова страшно. Пробваме да избием тези вражески конници. Преди са успели да не са четити. Че би трябвало просто да прегазя. Естествено е нужно да се направим кръгчета, квадратчета, за да тъпкаме и което вече сме помелесни. Нямам думи. Мъртво не успява добре на време да се формира. Давай, мъртъв път начал, че остатка от армията ще разтъпи след секунда. Чудесно. Най-после. Така. Падна. Този град най-после. Даже не знам, тази армия явно не се включи в битката. Охо, каква армия от Спарта иде. Така. Ще се чупят сгради. Това са казармите за какво пък имам достатъчно силна войска за да поддържа. Проблемът е къде ще ме ударят. Имам чувство, че могат да опитат да прескочат. А, не могат да прескочат. Чудесно. Чудесно. Един кораб избяга от тази флота. Не знам как. Така, тук ще приключи тази част. Надявам се да е харесала и до следващия път.